С децата разглеждахме различни картинки от български буквари и учебници и от буквари и учебници по света, най-вече от скандинавските страни, но също така от Македония, Сърбия, Полша, Чехия. И в интерес на истината, нашите буквари се класират много ниско от гледна точка на интереса, който проявяват децата към тези картинки. Няколко са основните изводи, които направихме от тези дискусии. На първо място, децата искат да разпознаят себе си. Те много се радват, когато имат други деца на картинката. Те виждат тези деца, които играят, деца, които общуват помежду си. Децата на второ място не искат да ги лъжат в картинките. Имаше много дискусии за български илюстрации, в които децата казват, тук не е истинско това нещо, защото има телевизор, който не е включен в контакта. Или лампата е отляво, а пък дялото чете от дясната страна. На трето място, децата много искат да има интегрирани картинки, в които има загадка. Това е една картинка от финландски учебник, която провокира много голям интерес от страна на децата, защото тук те откриват някакви детайли. Те виждат какви са животните, виждат кой с какво се храни, катерицата какво яде зайка. И в тази картинка има смисъл. Общият извод от всички тези неща, че има дефицит на смисъл в нашите учебници и буквари. Това, което децата търсят, е да намерят смисъл, да намерят нещо, което обединява и което дава логика, дава ценности, дава някакво послание, което иначе те не виждат в буквара.